Момиче от селото, дето не седи. Сеихан, Сеихан, банкомат патрон. От Асеново дойде с гръм и стон. Пари дай, пари вземи, пак му върви. За него той е кючек, нека да гърми. Ефтино купува, скъпо продава. Сеихан патрона, всички ги надминава. Гърми вали, на него му върви. Всяка схема в злато той я превърни. Не е като другите, дето само лаят. За Сеихан патрона всички в Асеново знаят. Вадиш ли пари, той е винаги там. Най-големият играч, дето го знае.